Здравейте! Аз съм Донка Кинчева от екипа на Диана Делева Атоми България. Днес искам да обърна внимание на витамин С на Атоми, който свободно може да закупите от онлайн магазина на Атоми. То е с 7 вида цветни храни с сладко-кисел вкус на манго, плюс поддръжка на колаген, който е тип рибен колаген Coenzyme 10. Правилно разбрахте, с рибен колаген. Само едно саше на ден допринася за нормалната функция на имунната система, повишава за абсорбцията на желязо, за нормалното образуване на колаген, който е необходим за нормалната функция на костите и кръвоносните съдове. Също така е антиоксидант и може да защити тялото срещу увреждане на свободните радикали. Този витамин С, който е 90 сашета, ще ви стигне за цели 3 месеца, защото си пие по едно саше на ден. Удобно, разтворимо, може да го носите навсякъде, по всяко време, разтваряте в чаша вода и имате един уникален продукт, който ще допринесе за щастието на вашия ден. Повече информация ще оставя под видеото. Бъдете здрави и посетете нашия онлайн магазин